Аз съм Мартин Карбовски вие се намирате в Patreon и YouTube канала на Мартин Карбовски и ОКК. Труден разговор е това, защото от мен искате явно да ви съобщам само хубави и забавни новини. Днеска нямам хубави и забавни новини. Искам да отбележа смъртта на втория българин загинал в Руско-Украинската война. Той се казва Светослав Славков. Той се би на стената на Украина. Преди него на стената на Русия се би Цветомир Гетов. Бог да ги прости момчетата. Най-искрено им се възхищавам за това, че имат каузи и за това, че следват някакви техни си мъжки решения. Но целият ми разговор днес е за това, как не бива да участваме в тази война. И имам статистика, и имам пример за това, и има примери за вас. Не случайно държа, това не знам как да го нарека. Мисля, че те сещате какво е. Обаче не е това, което си мислите. За познавачите ще покажа. Няма зип. Виждате? Няма зип. Прожината ми изглежда леко нефелна и малко след като извадите, виждате, че нямате и затвор. Опитах се да го купя от един магазин с намаления. Те, разбира се, решиха, че нашата продукция е богата и няма смисъл да ми прат намаления. Това е сувенир. Държа го, за да ви покажа нещо. И това, което искам да ви покажа е, че вие не разбирате от автомати Калашников. Ерго не бива да участвате във война. Ще ви го докажа със статистика. Разбира се, искам да си го сгуба. Това е сувенир, струва около 600 лева. И ако ми се подигравате, колко бавно го сгубявам, защото той рекорда мисля, че е 15 секунди, ще ви кажа, толкова е зле тази реплика на Калашников, че геометрията не съвпада и трябва да го бия и да го удрям, защото тук вече съвсем не съвпада. Ето, съвпадна. То така става и при истински автомат. Като го удариш, обаче много по-лесно. Геометрията на, на, на истинския автомат е направена така, че всичко да съвпада до микрон. милиметър. Дори да е много ползван. Тук всичко дрънчи. Ясно е, че това е... А между другото има някакъв възможност дори да се зарежда, да штракаш, нали да си играеш. Това седи на стената, ако някой толкова много му е мъчно за казармата. На мен е чак толкова много не ми е мъчно. Онова, за което се изправих тука, с тази смешна пушка е само едно. В тази война за една година умряха двама българи. Отидоха, решиха да се бият, загинах. Още не коментирам коя е правилната страна, защото в една война, пак казвам, като искрен пацифист, правилна страна в войната няма. И войната винаги служи на някакви много по-големи, различни геополитически интереси. И единството за мен, което е важно, на чия територия се води войната. И тук вече спирам да ви го разказвам това, защото ще почнем да спорим на чия територия и така нататък. Обаче, аз имам една много проста статистика и искам да ми слушате много внимателно. Можем ли ние и искаме ли ние да влезем във война? Ако някой ви каже, че искаме да влезем във война, ако някой ви плаши с война, вие трябва да разберете онова, което повтарям от няколко месеца. Ние не можем да водим война. Ние тотално не можем да водим война и ще ви го докажа с няколко цифри, които няма да повярвате. Една от тях е най-страшното нещо, което се е случило в България от турското робство на сам. Искам да ви покажа годните за водене на война мъже в България. Разделил съм ги на декади и съм ги разделил по начин, по който не искам да мисля за най-малките, примерно 15-18 годишните, които след 3 години ще бъдат готови за една кървава истинска война, ако толкова много държим ние да участваме в нея. Аз съм записал първата декада от 20 до 30 години. Тази цифра е най-страшната след османското робство у нас. Хората, които са между 20 и 30 години, родени са кога, от 2000 година насам, от 90-та до 2000 година насам, тези хора, общ брой техен, са 284, дори по-малко от, от 284. Хиляди. Тук говорим за хиляди. Няма да ви пиша единиците. Страшна е тази цифра поради простата причина, че 300 хиляди за войната в Украина са не просто малко те, машината ги изяжда за, за два месеца, предполага, за три месеца. Нямаме статистика, но съм абсолютно убеден. И от двете страни, военната машина може да изяде 250 хиляди човека абсолютно за няколко месеца. Защото това е жестока война се води по нови начини и въобще там неподготвен човек не бива да стъпва. И затова искам да ви кажа колко сме подготвени. От тези 284 хиляди човека, които са между 20 и 30 години, колко от тях могат да отидат на война. Аз няма да правя предпоставки и спекулации, но поне половината ще избягат. Пиши ги 180, пиши ги 150, пиши ги 200, ако искаш. Но те 200 хиляди не знам с какво ще разполагат при положение, че ако отидат на война, те няма да се виждат дори сувенир, дори сувенир за автомата Калашников. И тези хора, без подготовка поне 6-8 месеца, без тренинг, те са просто кайма. Казвам ви го по най-жестокия, честния начин и пак ви казвам: Не мога да ви разказвам добри новини. При пожечиям е тази статистика. е отнесе и от декември 22 г.. година, последното преброяване. Мъжете между 23 години са 284 000, дори по-малко са от това. И те никога, ама никога не са държани автомат. Аз се чудя на това момче, Бог да го прости, Светослав Славков. Бог да го прости, с огромно съжаление говоря за него. Той каква подготовка е имал за да отиде в месомелачката? Не знам и интересува ме, но не искам да питам, защото хората, които са го поддържали, едва ли ще ми отговорят. Продължавам нататъка с, с следващата декада мъже, които са родени след 80-та година и те са от 30 до 40 години. И те са по-малко от 420 хиляди. Аз тук ги закърглям. Те са по-малко от 420 хиляди. Тук може би се струва, че има една маса, която е годна за война. Отново ще кажа, че след 80-та година родените, те, те са били 2000-та година на, на, на 20 години и те не са какво не са били в казармата. Нито един от тези. Нито един. Това са хора, които, ако ги питаш, нали, те първо казармени спомени нямат. Няма нищо лошо в това, сигурно са по-щастливи от мене. Обаче те отново не са виждали пушка. Отново не, не могат да направят разлика между сувенира и, и не сувенира отново, ако ги пратите, ще се превърнат в кайма. Пак ще кажа, че половината имат семейства и майките им ще ги скрият, бабите им ще, ще ги скрият. И тук, поне ако имаш 200 хиляди да, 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 отидат на, на обучение, аз това не си го представям. Въпросът е, че хем са малко, хем са какво? Абсолютно необучени. Следващото е от 40 до 50 години. Кога са родени от 40 до 50 години? Те са около 500 хиляди. Това е голямата цифра, по-малко са от 500 хиляди, те са 400, тук ми пише 462, нали така, не, те са 496, абе пиши ги 500 хиляди, 4000 някъде ще се върнат на чужбина, имаш половин милион такива мъже, тези хора, някои от тях може би имат спомени от казармата, а, може би обаче и нямат, защото тяхната казарма стана година и половина, после станаха една, после започнаха да ги режат, после започнаха тия Айляци, които си бяха там заради НАТО, заради събарянето на Варшавския договор и тези хора, които са родени 80-та точно година, те нямат подготовка, според мен. Според мен. До тук не знам колко събрахте, не знам колко ще отидат, но първо нямате милион, имате милион малко над милион, и второ, ще избягат половината, и трето, до тук, до тук. До тук ние нямаме хора, които да са работили с автомат Калашников. Не знам дали знаете, но войната по най начин руснаците я е наричат работа. Май работен, ребята. Така си говорят помежду си. Продължавам нататък с ужасната статистика. Между 50 и 60 години, изглежда доста страшните години, но им се плашете, те са 462 хиляди. Няма да пиша точни цифри пак. По-малко от 462 хиляди. Тези хора са последните, които помнят и са били по две години в казарма. Значи, ако търсите войска, което сега в момента можете да изправите и могат да зарадят това нещо, аз го сложих на предпазите, дори предпазите работи и да стрелят, тези хора са само на моята възраст. Оне бях с двама стари войници, аз си обичам старите войници, Митинка и Гергинов, и трябва да ви кажа, тия хора ми изглеждаха уморени. Аз самия изглеждам уморен. Малко ми е писнало от глупости. Дали ние ще тръгнем да водим война, която те, която те ще ни пратят с една мешка сухари и с един а, автомат, правен през 60-те години. Не съм много сигурен. Но, все пак, няколко пъти се опитвам да го дефинирам. Ако някой разбира, поне малко двойно дело, носил е служба, носил е постове, караули умее да борави, да го разглабя. Това нещо се разглабя, когато истинско, се разглабя за около 5-6 секунди и се сглобява за около 15-20 секунди, ако си майстор, разбира се. Това са хората, които са тази цифра. Само и единствено тази цифра. Всички други се нуждаят първо от обеждаване, второ от обучение, трето... Не знам дали сте виждали как ги гонат Украинската военна полиция как ги гоня и ги вкарва в бусовете, които са опитали да избегнат военната служба, това са хора, които или ще станат, просто ще се предадат на, на, на фронтовата линия, или. Пак ще кажа думата Не Нямам друга дума, защото а, тази война в, а, в този вариант, който се води, в а, руския вариант, това е кайма. не е някаква идея там да се пазат да се пази чистения състав, да се, да се внимава с здравето на войниците. Това си е кайма и ние някой ден ще разберем истинските цифри. Так пак казвам, тия горе долу могат да тичат още. Не знам, Гергинов е митен към моите стари войници, могат да я тичат. Обаче, много ви обичам, господа ефрейтори, другари ефрейтори, разбира се, но това сме само ние. Това сме, тук сме и между другото не сме малко. И между другото, може би сме, ако някой влезе в нашите граници, може би сме склонни да отидем да защитаваме границите, но само нашите граници. Между 60 и 70, които също помнят казармата, са 416 хиляди. Ето, мога да наберете малко старци между 60 и 70. Те помнят, те са стреляли. Между 70 и 80 години са по-малко от 289 хиляди. Тия вече дали ви интересуват? Или ако приемем, че сме много големи войнолюбци, ние ще пратим и 70 годишните. Що па не? Имаш 300 хиляди, 290 хиляди между 70 и 80, който мога да ходи, да ходи да, да, там, да море достойно. И разбира се, тук само за статистиката споделям, че в България искам да знаете, между 80 и 90 години мъжете са по-малко от 96 000 човек. В смисъл, имаме така едни 100 000, които се държат още и са на последната права на, на живота си. 96 000 човека. Това е статистика само за мъжете. Сега не говоря за един феминизиран свят, в който мъж, жените идват и, и, и започват да водят война, защото и това е извратено нещо, може да го има. Но пак ще ви кажа, жените, които могат да водят война и са виждали автомат Калашников, отново са на 50-60. Момичетата, които са на 20-30-30-40-40-50, те не са виждали автомат Калашников. Не случайно го държа тук да, да ми тежи. Простичко ви обяснявам. Някои жени на 50-60 са виждали много повече пъти и могат да разглобат автомат Калашников от тия, които в момента са мъже и са на 30-40 години. Което замислете се 40 годишни. Какво представлявате вие? Не е задължително. Нас ти обещаха да живеем в мир. НАТО ще ни пази, всичко ще е наред. С тази статистика искам да ви кажа само едно. Няма кой да носи тия 5 кила, да ги влачи през урови, чукари, снег, дъжд, слънце, пек, жега, кал. Няма кой да го носи това. Тези, които могат да го носят, са около 1 милион. Абе, то няма. Първо, че избягаме половината, това е ясно. И второ, някой от тия сега на 60 години, как ще го караш да мъкне автомат? Не може да събереш и 500 000 човек. Говориме за запас, говориме за мобилизация, говорим за онова, което се случва по време на война. Ти имаш да на 20-30, дали имаш 40 000 войска в момента. Не съм много сигурен. Но понеже някой приемо ни напада, и ние трябва да ходим да, да, се биеме с него, ние трябва да вземем от къде? От мъжкия състав. Да мобилизираме мъжете. Кой? Ти е на 20-30 години ли? Ми те са толкова малко, че всички ще отидат да учат, че станат студенти. На 30-40 години. Те са доста, обаче те в крайна на краищата абсолютно съм убеден, че избягат повече, отколкото първата група. И на 40 50 имаш достатъчно според мене, обаче и те не са минали през, как ще го кажа, военно обучение. Поне, поне военно обучение. В този смисъл, добре дошли в България, която в момента не само, че ни трябва война. В момента, ако България, започне да води една война, тя за 6-8 месеца ще загуби поне половин милион мъже. Както това се случи за една година, не знам от коя страна, но имам такива цифри, не знам дали са верни. 300 хиляди, 400 хиляди, 500 хиляди са убитите от едната страна. Няма да спекулирам. Важното е, че ние с тази неподготовка, с този недостиг на войници, с идеята, че нямаше да има война, че не бива да ги подготвяме, с че нямаме наборна служба, ние в момента можем да предоставим не войници, а само кайма. Малко старци и много кайма. Това можем да предложим, ако водим война. Ако в момента България започне война или ако бъде нападната, на дай Боже, ние сме. Ще ви кажа. Няма как да не го кажа. Аз мисля, че ние сме мъртви. Поради проста причина че няма кой да ви защити. А идеите това за НАТО започвам да си мисля, че беха една такава доста приятна, скандална и, и доста, как да го нарека, нелепа лъжа, на която дори аз се фанах. НАТО ще ни защити. НАТО може да ни защити толкова, колкото да започне война на нашата територия, ние да седим от пожорците и да гледаме както гледат украинките в момента. Това, което ви казвам, е много страшно. Не искам да ви плаша. Не искам да ви кажа, а, да ви призовавам не на войната или да на войната или не. НАТО ще ни пази или не, няма да ни пази. Аз ви говоря с простите цифри до а, около, около 1 милион човека, които биха могли да бъдат годни за война. Никога не са виждали автомат Калашников. След това имаше 2-2,5 милион, които са виждали, обаче са вече са много възрастни. В този смисъл, това ми е, е целият запис. И искам да ме разберете правилно. Не е да ви плаша. Статистиката не е да ви плаши. Статистиката е онова, което трябва веднага да промените. За една година това може да се промени. А аз абсолютно вече вярвам, че трябва да има нова наборна служба, абсолютно вече вярвам, че трябва да има военно обучение, по проста причина, че имаш две войни, една на юг, една на, ена на север, и ние седим тук и си викам, бе, то ще ни се размине. Дай Боже, убеде се, че ще ни се размине. На здраве, нека да ни се размине. Когато сме най-зле, така да сме, нали, както се казва в тази държава. Какво ви натяквам? това не знаете как да го използвате. Не знаете как да го използвате. В тази стая, в това е импровизирано студио, има двама, които са го разглабили и изглабяли. И един от тях е по-голем пацифист от мен. Чарли е бегал от казармата и дори в лудница е ходил само и само, оператора Чарли, само и само да не служи. Достатъчно. Така че подозирам какво ще стане. Но знам и друго. Когато гори при съседа ти, мога да се запали и при тебе. Аз съм Мартин Карбовски. Това е моят канал в Петриен и YouTube канала ми ЮКК. Нема да се плашите. Тая реплика е знам от казармата. Нищо, каквото и да ви говоря, Кърбовски, нема да се плашите. Но от друга страна, това положение, тази статистика с мъжете и толкова много хора, които не са виждали пушка, трябва да се промени. За добро или зло, трябва да се промени. Благодаря ви за вниманието.